Здравейте, байданевци! Радвам се да ви видя, въпреки че не ви виждам. Как сте? Има ли добри новини? Днес ще говорим за живота в чужбина или по-скоро за всички легенди, заобикалящи този пуст живот в чужбина. Берекет, това е. Истина ли е, че има червен килим още от летището, като кацнете и оттам тръгвате и всичко става като по вода? Нека да разгледаме кои са най-често срещаните легенди и митове за чужбина. ДВ-тата тук раждат пари и нашата работа е само да ги берем. Образователната система в чужбина е много смотана, българската е къде е по-добра. Здравната система в чужбина е ужасна, българската е много по-добра. Само ние, българите, можем и разбираме от всичко. Жителите в други държави не стават за нищо. Щом си българин в чужбина, имаш голяма власт и можеш да решиш почти всеки един проблем, който съществува в родината ни. Всичко идващо от чужбина е много по-хубаво и на много по-високо качество. Чужденците са по-културни и по-образовани. Ние трябва да се срамуваме от това, защото ние сме просто едни байганевци. В чужбина няма престъпност. Много по-лесно се завършва висше образование. В България всички студенти и всички университети са много по-напред. Само българите знаят как да се забавляват правилно. Другите са някакви смутаняци. Особено в държавите, които има много строг контрол на алкохола. Само българските жени се обличат толкова хубаво и само българските жени са толкова красиви. Няма никакви нарушения на човешките права. Не. Няма социален живот и няма свясна храна. Само за около 2-3 месеца можеш да научиш местния език без да отваряш нито една книга. И след това, като се прибереш в България, българският ти е развален, а английския или съответно езика, който си научил, е много по-добър от хората в университета, които вече са завършили филология. Като си в чужбина можеш да изтеглиш цялата рода, братя, сестри, бащи, баби и дядовци и да им подсигуриш образование, храна, работа, почивка, всичко. Какво да пожелаят? Стринката и у вас ли си? Да иззема едно билетче тук да дойде да ме види малко. Определено мога да кажа страшно много неща по всяка една точка, тъй като живея в чужбина и много бих се зарадвал да го направя. Ако и вие, байданевци, искате да видите и да чуете малко повече, може да посетите Facebook страницата ми, която е в описанието долу, и да гласувате за кой мит или легенда искате да поговорим в следващото видео. Благодаря ви за гледането и не забравяйте, не правете нищо, което майка ви няма да хареса. Чао!